Здравейте, аз се казвам Диан Витанов, родом съм от Бургас и съм на 27 години. По кариера съм предприемач. Занимавам се с стартирането на нови компании. Ролята на предприемача е да вземе една идея и да я превърне в компания. Някои от нещата, които правя са, като имам някаква идея, да я превърна в продукт, който хората могат да използват, с който могат да си служат, ако е услуга или нещо от сорта, да намеря финансиране за този проект, да намеря екип за този проект, да развиваме и управляваме компанията по възможно най-добрия начин, за да може тя да расте. Имах възможността, когато бях още в гимназията, с един мой много добър приятел Илия Йорданов, да започнем едно малко сайтче, което порасна страшно много и се превърна в компания, която ние продадохме малко по-късно. От тогава не мога да спра да се занимавам с стартъпи. Те са нещо изключително интересно и представляват голямо предизвикателство, което е много привлекателно за мен. Момента на най-голямо удоволствие е когато с твоя екип, който обикновено е екип, с който обожаваш да работиш, който трябва да е екип, с който обожаваш да работиш, изградите нещо, което потребителите просто обожават. Да видиш твой продукт, който преди буквално няколко месеца или седмици не е съществувал, да го използват хора е просто невероятно чувство. Когато започваш нов проект от нулата, почти всичко е едно огромно предизвикателство. Например, привличането на екип, когато имаш нищо повече от една визия, привличането на финансиране, да убедиш инвеститорите, че това, което правиш е смислено, има потенциал, изграждането на продукт от нулата. Това са изключително тежки, трудни неща, с много голяма доза неизвестност, с рискове, с всякакви проблеми, които се случват непрекъснато. Много предизвикателства има в предприемачеството. Мисля, че един предприемач трябва да бъде изключително устойчив, най-вече психологически и емоционално, тъй като непрекъснато се случват неща, които не са по план, тъй като плана се променя непрекъснато. Това е просто част от работата, когато работиш по нови неща. И предприемачите трябва да са изключително устойчиви емоционално и психологически, за да могат да продължават да бутат компанията напред и да я направят реалност, независимо какво се случва. По време на гимназията се занимавах изключително много с информатика и тя беше невероятно интересна. Но когато трябваше да кандидатствам за колеж, за университет, аз се запитах да не би да губя нещо, да не би да изпускам нещо. Какво и още съществува в света и което може би аз не знам за него. И съответно това мотивира до голяма степен решението ми да променя драстично стратегията си и да кандидатствам с, деца вика, съвсем различна специалност от тази, в която бях вече свикнал. Чувствах се комфортно, за да стъпя извън комфортни сезони и да науча нещо ново. И социалните науки, интегрирани социални науки, това, което аз учих в колежа, бяха чудесен начин да направя това, тъй като те комбинираха, тази специалност комбинираше много неща в едно и ми даде много добра перспектива върху най-различни въпроси. Нещото, което оценям най-много от образованието си в Станфорд, със сигурност е това, че научих повече за себе си. Аз излязох от Станфорд по-добър човек, по-добър професионалист и това, което Станфорд направи за мен е да насочи към самия мен една лупа и в продължение на 2 години да ми даде възможността да разбера как работи най-добре, как не работи най-добре и как мога да се развивам. Аз живея в Калифорния от 2007 година, когато отидох да уча в Станфорд и до 2009 учих в Станфорд, а след това останах, за да създавам втората си компания, а сега и третата си компания в Калифорния. Имам изключително много приятели, включително много българи, които са много от тях са много успешни по високи позиции в технологически, както и всякакви други компании. Аз мятам, че за да успееш като предприемач, за да направиш една нова компания, трябва да се поставиш в ситуация, където това е единствената опция. Правенето на стартъп е изключително трудно. Има много моменти, когато рационално погледнато човек трябва да се откаже. И ако имаш възможността, повечето рационални хора ще се откажат. Затова аз опитвам да не се поставям в такива ситуации, тъй като знам, че искам да правя стартъпи. Аз знам, че много млади хора се чудят кой път да изберат и се чувстват некомфортно, понеже не знаят на къде да тръгнат. Призовавам ги да не се чувстват некомфортно, а да се наслаждават на възможността да изпробват възможно най-много неща. Защо? За да могат да видят кое всъщност те наистина обожават, не кое им могат да правят. Може би има много такива неща, но това, което всъщност за мен поне е от значение, да правиш нещо, което обожаваш да правиш. И моята логика е проста. Човек живее веднъж. Как може да не правиш нещо, което обожаваш? Просто е грехота. Моят път е пътят на предприемача.